приятели, ще ви показвам моето ново сквиш и две мистериозни неща. Ето моето ново сквиш. Много е бавно. И сега ще ви покажа двете мистериозни неща. Ето го първото мистериозно нещо. Ето това, тук мога да си правя гривнички от тях. И струва... Опа, извинете, приятели. Струва 4 лева. И последното мистериозно нещо са тези ластички. Струва 80 стотинки. И искам да ви покажа още едно мистериозно нещо. Изчакайте. Ето тези три малки лапички. Ето я първата малка. Ето, вижте колко хубава изглежда. Следващата малка лапичка, ето тази синя лапичка. И третата лапичка е ето тази оранжева лапичка. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала, натиснете камбанката и чао от мен, обичам ви!